Днес за първи път прекрачват прага на нашето любимо училище 77 първокласника, разпределени в три паралелки на целодневно обучение с очакване, с много желание, любов, и ще се случат с тях незабравими и неповторими мигове. А иначе колко ученици тази година прекрачват прага на училището, госпожо Панчева? 750. Сравнено с миналата година? Децата са по-малко, семействата се местят. Това е основната причина. Пътуват за Германия. За съжаление, много български семейства намират препитание там. И това е основната причина талевци да си отиват от нашето училище. Но такъв е живота и ние сме се примирили с този процес. Как ще отбележите 30 годишнината? Подобаващо. Вие знаете колко сме инициативни и още днес с 30 любими герои от детски фантазии и приказки пуснахме послание около нас с посланието света да стане по-добър и по-красив, какъвто е нашия девиз, с желанието тази година да бъде посветена на доброто във всичките му измерения, във всички онези неща и ценности, които трябва да притежава един достоен човек, независимо дали ще продължи да живее в нашата страна или навсякъде по света. Ние си даваме сметка, че света стана едно глобално село и че всеки има право да потърси късмета си където пожелае. Новото, което ще предложите тази година на учениците? Тази година ще започнем с един много различен кабинет по природни науки, който е съвместно дело на училищното настоятелство и на училищния бюджет. За съжаление, по неведоми знаци, днес няма да открием този кабинет, защото камиона, който превозва част от оборудването, е катастрофирал снощи. Искрено се надявам да не е фатално, с фатален край, но решихме, че това е достатъчно силен знак да не насилваме нещата, и когато е готов, тогава отново ще ви повикаме, ще ви поканим. Надяваме се да имате време да дойдете, защото е изключителен. Той е по проект на двама млади архитекти, които от няколко години влагат своя труд и своите идеи в преобразяването на нашата училищна сграда, като се започне от фоето, като за общуване с родителите и други кабинети. Доста е футуристичен, както се изказва един от майсторите, който ще прави осветлението на кабинета. Имаме вече единствения, поне така казаха, фирмата, която доставя огромен таблет, който е още по-голям от оня, който имахме, който е с възможности в 3D изображение, облачни технологии, с възможности за много разширяване на знанията на децата, повишаване качеството и превръщането на учебния процес по физика, химия, биология в едно истинско занимание и предизвикателство. Децата ще бъдат в ролята на откриватели. Освен това, нашето училище е избрано сред 185-те в нашата страна за иновативно училище. Това е насочено към втори Г, трети Б и четвърти Б класове, които ще се обучават по различен начин. И имаме промяна в методите и подходите. Обединяваме тематично различните учебно съдържание по различни предмети. Правиме един интегриран модел, където има повече комплексни дейности за практическо занимание и връзка с живия живот. Така че тази година ще имаме доста поводи да ви каним вас, за да отразявате, защото е хубаво да се знае, когато нещо добро се случва, да се знае от повече хора. Това е посветено на децата на Добрич, това е посветено на бъдещето на България.